какво става, хора? Аз съм Трикстера. Аз съм Мартин. И тук сме в Magmacraft, втори епизод и смятаме днес да скачаме на PvP. Да, тук да видим само дали имам някаква малка храна, да се нахраня тук нещо и ще я върна. Марта, готов ли си? Да ходим на PvP да ги убием или ние да умрем? Ай, на ящо и да ходим. Ай, лар пипи. Да, чай ни ларъп PvP. Ела да си купим полшанки. Аз имам само една. Стрейндж. Добре, тя стига, аз към една стрейнджка продадена. Еми, ще купя една за Ай, бързина. това последното е стрейндж, кай стига толкова. Да купи ли за бързина? Не, за какво си? Май е по-хубаво, защото ако наподгони някой, ще съднем. Ама на мен не ми трябва хелтки и такива. Аз винаги като бия някой или нещо ще стане човек и той не ще има хелтки. Винаги. Аре, не, ела, бързо. Аре. Аз си тука. Аре, пием ли? 3, Да. 2, 1. И голден къпи. Няма годен човек. Качай тука, те са някакви Ама мангат. не е това такива златни. Майко, умира ми човек. Ние тука умираме, аз така. Аз убих в първия. Ендерман. Да, ама той беше айранка. Ами аз умирам. Пилак беги. Май не съм трябва да изем някаква годенка, аз съм тъп, че не си изядох. Ти годенка изядох? Да бе, 50 в едно да ги... И като цяло хора ни падахме адски бързо, защото не си изядохме годенки като нация. Но като цяло ни покусат баняйте ми, пък нямаме много от тях. Извинете, че кашлям, но нещо май се разболявам. Да, скочихме, убихме там някой. Сега се опитам да скоча и да взема работите, опитайте. Защото те са там точно във ъгъла. Майка му, някой му. Ой, не бе. Ой. Аз повече няма скачам Аз повече няма скачам с ръчичка. Сега ще уча айранка и ще... Кажи сега да им вземайте ми с ръка. Какво? Кажи сега да им вземайте ми с ръка. Да, ще изчакам, защото не искам да мира. Аре бе, мангал, как чугур. Еми не могат те тия килаура. За тези това не биха, дами и господа, защото те бяха хак. Стизне, килаура! Коста, мъчиш ли са? Ти умре. Как се умрял, аз так скачам, Аз никога не умирал. Да бе, ще дам. Мой го кажеш. Не, мангал. Аз някакво направя срещу 4 дамата, като съм гол. Еми добре, дай и айранка, ако искаш този път. Или... Цяло викам да научим хората къде да правят пари в този сърв. Да, ай. Да ти покажем рестъпа мутиката ли, какво беше? Не, мучката, друго ще покажем. И напиша рез тъпа славито лоу. Ти не си добавен в този рез, но аз съм добавен, тъй че... Чакай. И като цяло също как да правите пари на Magmacraft, ако случайно не знаете, това е възможно най-лесния и бързия начин. И да, като цяло това. Чай, ще се телепортни до теб, защото... Тъпа мать. Извинете за моят приятел, може да е малко бавен. Какво? Нищо. Хората мълчиха. Мой съм малко бавен. Не. И като цяло това е така ферма, ако се направите, може да печелите много пари. Опа, аз съм кръгет. Така чупите фермата и накрая убиете Мартин и това е. Само не чупете най-долното, защото така се прецаквате само да я пие. За да си посадите тръстика ви трябва... Инвайтнимата... Да, по нея, защото тя няма никога да порасне, ако няма вода. Инвайтнима Обикновено е плиз. спрятък, но в този сървър явно става и спочва. Инвайтнима. Не е мой реса. Еми не може ли да инвайтваш? Не е мой реса. Иначе отгоре като Джеки Чан ще прибира. Пусни поне PvP да те убия. Той не мой, аз не съм... Лидер. Ако ще да излезем да видим кой е по-добър с ръка, искаш ли? Вай, точно днеска е... Бе да се връщаме в реса. Ко? Бе да се връщаме в реса. What the fuck? Чай, ние още не сме излезли.
Давай. Идеалният ден за... Какво? Ама Е! ние сме тим, бе. То ние сме тим. Чай. Чай да Няма да ли въж, защото после няма пак да те добавяме. Това е много тъпо, че сме тим. Абе, яко аз учим на War PvP. Аз Духовно нямам първо. по-ма за малко. Първо учим да взема една айронка. Мое хом... Аз като убия някой слагам там раучим. А пък, нали, например, взимам от този холм, от намартото, някакъв сет. И после го връщам сета, който съм взел и ако взема някакъв нещо, го оставям това в моя хол. Да се развивам и там. Да може оттам също да вземам вече. Да не му хабя неговите. Въй, човек, аз ако имах това една голденка, златна човек, аз там може да издържа и да ги убия всичките. Ама нямам. Давай сега. Веднага. И сега. Веднага. И сега. Човек, този Джеки Чан Като само на- се жалва пред админите. Какво? Джеки Чан сега се жалва пред админите, човек. Но то няма админи в момента. Хелпъра, Кой е хилпър? Мруто. Той това Мруто не се пише обикновено. То това кой е? Ендерман пред легенда. Искат сега долу да му дадат айтеми долу. Ай, скачай по-бързо да може да го убием. Аз съм Джейк Чан, сега няма. Днеска му умрял кученцето и сега няма го садвам те. Ма няма да биеш Джеки Чан. Ако той напочне. Ма няма да му вземам майите ми, чове. Ма това не са неговите, бе. Остана не дах пари май, набавяме. Аз качам, не ме интересува. Ще ги бия всичките до край. Той Джек Чан в момента Нека се... цяло викам аз да спирам крипчето, защото май стана прекалено дълго. Не. Даже и мислих, че и другото ми е много, ама не. М. Даже и беше и няколко 11 минути. М. Пък и се качи за 2 минути някъде. Защото компа ми вече почва да се оправя. Еми хора, да се похваля, вчера убих Айран, като аз бях гол. Той беше изключително слаб. О, лагна ми. Не ми се играе тук PvP, защото ми лаги. Ендерман со полачи. Мама ти ендерманска, ти си кафтанска. Къде е то солигофрена е? Ай, ръка по повече аз няма скачам. Да, някъде след 5 минути ще спираме клипа. Марто, Да. за кого не говориш? За да говоря. Еми, да се чуя нещо, да я знам. Не е хубаво така. Въй, Джеки Чан скочи на Ендерман. Ендерман, май дали ще И го... така как да ми господа убих 3 дъмата с ръка, защото съм про. Да, кога бе? Не бе, базикам сега, никой не съм бил, бе. Ендерман, този как ме дразни направо. Искам да му го служа. Ела, педерас. Като слова това дъмато. Да, то е килаура. А не бе. Човек не мога да разбера, защото всички българи развалят играта на други момчета, които искат да се учат и с килаура. Да си го пъхнат. Баси тъпаци. Ендерман има 2 меча, защото мен като ме удари бях гол и ми взе 6 сърца с това респекта, а пък като удари Бил, един бе, друг, ниже. дето беше без айта ми, го уби от един удар. Може и да греша, обаче той може да е бил на малко, не знам. Папа, що си Как ядеш, сега бе, това го педерас? смачка. Той сега Ендерман, ако умре направо, няма да спра да се хиля. Няма ай да стоим да ги чакаме това да някой... Не е килаура. Ай да стоим това да чакаме на някой тиквата да му падне. Тя скоро ще им с 360, ако така продължават. Да. На Джеки Чан. И на двамата. И после ще кажем на някой админ да го фиксне. Не, ще го... Никой няма го фиксва, защото...
Не ни се хабят по още фулки, защото то си Интерман. Кой иска? Аз като ги удрям се печеля скил на ръката, тъй че. Вай, аз забравих да кажа, кажете хи на YouTube. Аз го казах. Богове се чувства нацепен. А да играем на F5, по-яко е. Да бе, На F5 играеш? да, в момента. Тук що го цъкнах. И ако вляза... Окей, това е чай. Мутака се дали ще го даде. What the fuck, концка ма. Здравей, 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 здравей. Ако имаше ни хора... това дете тук. Пак как Аз му отивам в един рейс да може да се бия с тях да правим война, ако са там. Пак как почна да ми лаги. Тук няма никой сега. Емил, арпе, бе пак. Мутака, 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 мутака. Айде изнесли богове с този. Какво? Той се богове ще умри. Добре хора, Марти се преди да кажем чао на YouTube. Довиждане. Довиждане хора, да клипа да ви е харесал. Може да кажете на ваш приятел, че съм нов. И може да стане нещо, нали, да имам повече абонирания. И чао!